В своето послание до галатяните апостол Павел пише: "Съразпънат съм с Христос. И вече не аз живея, а Христос живее в мен. И животът, който сега живее в плътта, го живее с вярата в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си заради мен." Повече от 20 години Бог използва Бил и Анабел Гилъм да помагат на хората да разберат и приемат истината на Галатяни 2.20. Чрез своите касети, книги, семинари и национални радиопредавания, хиляди хора са намерили свободата и удовлетворението, като се учат да оставят Христос да живее чрез тях. Просто си представете, да позволиш на Бога да изяви своя живот чрез теб, в твоето семейство, в твоята работа и навсякъде, където отиваш. Присъединете се към доктор Бил и Анабел Гилъм и открийте защо Исус Христос е пътят, истината и животът. Библията ни учи да възлагаме всяка наша грижа на Бога. Знаеш ли, че това е заповед, а не предложение? Все едно генералът казва на редника: "Синко, отмести се, днес аз ще карам джипа." Проблемът обаче е, че ние възлагаме грижата си на Бога, но след 5 секунди пак си я вземаме, нали? Бог е дал на Анабел една техника за предаване грижата на Бога и знам, че тя работи. Хиляди хора са ни споделяли, че са успели да предадат грижата си на Бога. Грижа, от която са се опитвали да се освободят с години. Тази техника позволява на Бога да работи по нашата грижа. Нека да чуем. Псалом 68, стих 19 казва: "Благословен да е Господ, който всеки ден носи товара ни, Бог, който е нашето спасение." Може би си казваш: "Това наистина звучи добре, Анабел, но как мога аз да се възползвам от това?" Ключовата дума е Бог. Той трябва да бъде моят Бог, преди да поеме отговорността да носи моето бреме. Богът на моето спасение. Става дума за завет. И докато не вляза в завет с Него, това не е Негова отговорност. Все едно ще се местим, опаковала съм всичко и очаквам да дойде фирмата за превоз. Проблемът обаче е, че не съм им се обадила. Нямам договор с тях. Така че това не е тяхна отговорност. И така, как да предам грижата си на Бога? Ще разкажа някои обстоятелства, в които може да видите себе си. Ще ги прочета от книгата ми "Уверената жена". Просто някои инциденти, моменти от нечий живот. Първата е за една млада жена, която съветвах. Всички те са от съветническите ми срещи. Тази млада жена се казва Лори и ето какво казва тя. Аз и съпругът ми сме женени от почти 13 години. Никога не сме имали деца. Вероятно това беше грешка, не знам. Може би едно бебе щеше да ни сближи повече един с друг. Не беше хубав брак, но не сме се карали или мразили един друг. Просто и двамата работихме и двамата си живеехме своя живот. Той неговия, аз моя. Понякога излизахме заедно за вечеря, но като че ли нямахме време един за друг и нямахме нищо общо помежду си. Събота беше единственият ни ден заедно. Това заедно, Анабел, е странна дума. Аз приготвях закуската и след това правех нещо у дома, докато той вършеше други неща. Предполагам, че отново не бяхме заедно. Миналата събота бях в кухнята и приготвях закуската. Погледнах часовника, беше 9:30. Когато той влезе, веднага забелязах, че не беше с ежедневните си дрехи, а беше облечен официално. Каза ми: "Лори, подадох документи за развод и няма какво да обсъждаме. Знам, че това ще те разстрои, затова целият ден ще съм навън." 9:29 имах съпруг. Приготвях му закуска. 9:30 той се замина.
Лори се сблъсква с обстоятелство в своя живот, което тя не може да контролира. Говорим за две области от нашия живот. Представата ни за себе си. Сега знам кой съм аз и всичко ще бъде наред. Когато знам кой съм в Христос, всичко ще бъде наред. Не знам какви са вашите обстоятелства сега. Те са различни от моите. На моята възраст аз се сблъсквам с различни неща, които идват в живота ми. Ставам по-крехка, сериозно заболяване, смърт на приятели и други такива. Но до тогава, докато знам коя съм в Христос, всичко ще бъде наред. Мога да се справя. Не знам какви са твоите обстоятелства, но когато знаеш кой си в Христос, това е основата. Всичко е наред. Другата област е поведението ти. Това, което научихме. Христос е в мен. И така, когато лежа в леглото си болна от рак, Христос в мен все още може да върши неща. Поведението, това са първите две области. Третата област е какво да правя с хората в моя живот, които не мога да контролирам. Грижите в моя живот. Моето поведение ще им окаже влияние. Какво да правя? Какво да направи Лори, когато съпругът се върне? Ето и от Бет. Тя казва, Стив е на 16 и изглежда добре. Не е моделът за син, но винаги е можело да разговаряме. Защо той не е говорил с мен? Току-що приключих с прането, бях сгънала дрехите и ги прибирах по местата им. Когато отворих чекмеджето на Стив, си помислих, каква бъркотия, ще му го оправя. Аз не му надзъртах в нещата, Анабел. Просто постъпвах като майка. Извадих всичко и на дъното на чекмеджето видях неща, които ми подсказаха, че взема наркотици. Моят Стив. Предполагам, че е трябвало да се досетя. Нещо го притесняваше, но аз си мислех, че той би трябвало да говори с мен. Бет се е сблъскала с обстоятелство в своя живот, което не е можела да контролира. Една грижа. А ето и от Марч. Говорим за реални хора. Минава полунощ, а аз седя на кухненската маса. Прибита съм като куче, каквото и да означава това. И страшно много се притеснявам за Джени. Имам още за пране. Понеже трябва да върша нещата вечер, не смогвам. Натрупват ми се още неща. Винаги има нещо, което крещи да бъде свършено. Гладене, чистене, пране, пазаруване. Ногтите ми са в ужасно състояние. Слава Богу, Дейвид е заспал. Тази година се справя по-добре в училище. Мисля, че баща му не му липсва толкова, колкото преди. Изглежда, че се адаптира. Но не и Джени. Едно 17 годишно момиче има нужда от баща си, за да се чувства специална, обичана, защитена. Баща, който да й помогне да устои на натиска от страна на съучениците й. Децата, с които тя дружи, не са добри. Тя руши живота си и не мога да я спра. Само да имаше някой, който да ми помогне. Къде е тя сега? Ще изчакам. Не мога да си легна преди да се е прибрала. Джени, където и да си, моля те, прибери се вкъщи. И моля те, не дей да вършиш нищо лошо. Обичам те, Джени, и съжалявам, че баща ти ни напусна. Вината не беше твоя. В живота на Марч става нещо, което тя не може да контролира. Една грижа. Ето сега нещо и от Анабел. Бях в Потол да видя майка си. Тя е вече сама 11 години. Прекарахме чудесно. Когато пристигнах там, вече беше приготвила вечерята, печено пиле, печени картофи и салата. Беше много добра готвачка. Докато се хранихме, гледахме едно от любимите й предавания. Страхотно време. Ходихме с колата до Форт Смит на преглед в сряда. След това тя и сестра ми Бети се върнаха в Пото, а аз потеглих на север към Спрингфилд. Все още мога да я видя на предната седалка. Обърната назад и маха за довиждане. Четвъртък вечерта, точно преди вечеря, телефонът ти звъня. Беше съпругът на Бети. Бел,
По-добре си ела вкъщи по най-бързия начин. Тази сутрин майка ти получи инфаркт и нещата никак не изглеждат добре. Една грижа се появи в живота ми. Нещо, с което не знаех как да се справя добре. Ще прочета отново един стих. 1 Петрово 5:7. Той казва: и всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Нека да го перефразирам. Дай Му всичко. Всяко нещо, което ти носи тежест, стрес или безпокойство, Бог не иска ти да го носиш. Той ти обича и иска да носи тази отговорност вместо теб. Той дори не е искал да чувстваш или да мислиш, че ти трябва да носиш тази тежест. Прехвърли грижата си на мен. Псалом 55:22 казва: възложи товара си на Господа и Той ще те подпре. Възложи товара си на Господа и Той ще те подпре. Отново ще го перефразирам. Отърви се от товара си, прехвърли го на Господ и ако това ти се струва непочтително, просто го остави и там в краката Му. Но тук се казва прехвърли го. Не се колебай да го прехвърлиш. И след като си го прехвърлил, Бог казва, че ще го носи. Да, но също така казва, че ще се погрижи и за теб. Той ще те подпре. От какво подпиране имам нужда аз? Нямам нужда от физическо подпиране. Имам нужда от мир, от почивка. Имам нужда да знам, че някой е отнел грижата ми и е способен да се справи с нея. Имам няколко плика тук. Преди години заедно с Бил работихме с мисионерска организация и ето как започна всичко. Една жена дойде при мен и ми каза: Анабел, имам проблем и искам да ми помогнеш. Отговорих: добре, за какво става дума? Тя каза: за моя син Стив. Той е непокорен. Тя започна да плаче, отвори си Библията, а по страниците имаше следи от сълзи. Изплаках всичките си сълзи, Анабел. Какво да направя? Хайде сега да се помолим, казах аз, и да се видим до вечера. Ако получа някаква мисъл, ще я споделя с теб. Така се срещнахме с нея в неделя вечерта в Параклиса и както каза Бил, същият следобед Бог ми даде едно малко упражнение за предаване грижата ни на Бога. Вечерта го споделих с Дорис и тя го направи. След като приключи, започна да плаче и каза: никога не съм чувствала такава свобода. Така започнах да споделям как да предаваме грижата си на Бога и го прилагам и в своя живот. Тук имам доказателства, че го прилагам. Имам някои пликове. Единият е надписан 27 юни 1976 година. Той все още е запечатан. Нещо, което съм предала на Бога и той все още работи върху него. Но грижата е все още негова. Аз съм му я предала и това е доказателството. Ето нещо, което мога да споделя с вас. Свързано е с майка ми. Една грижа, която дойде в живота ми. Пише, че на 6 юни събота 1981 година сестра ми Бети и аз коленичихме в молитва на пода в болницата и предадохме майка ни на Бога. И той я взе. И след това накрая пише: мама се прибра у дома на 26 юни в 6:30 часа. Така че аз предадох тази грижа на Бога и Той взе тази грижа. Интересно е как този начин оставя грижата при Бога. Ще ви покажа как да го направите, като пресъздам един телефонен разговор. Беше понеделник сутринта в офиса. Една жена ми се обади и каза: Анабел, казвам се Даян, помниш ли ме? Тя ми разказа коя е, къде живее и отговорих: да. Попитаме: имаш ли няколко минути? Искам да поговоря с теб. Да, разбира се. Тя започна да ми разказва: Анабел, помниш ли Рон, съпруга ми? Да, отговорих аз. Не сме имали страхотен брак.
но не беше лош. Рон много пътуваше, излизаше рано в понеделник сутринта и се връщаше в четвъртък късно вечерта. Но беше толкова добър да прекарва време с мен и дъщерите ни през уикендите. Беше добре. Преди година и половина Рон препосвети живота си на Бога и аз бях толкова щастлива. Изглеждаше сякаш всичко върви добре. Усещах, че има нещо, което го притеснява, но не исках да се захващам с това. Бях толкова щастлива от начина, по който се развиваха нещата. Тя направи пауза и започна да плаче. След това каза: Анабел, снощи, когато се прибрахме вкъщи след църква, Рон каза, че иска да говори с мен. Сложихме децата да си легнат и седнахме на масата в кухнята. Рон сподели с мен, че през 15-те ни години брак е познавал много жени, докато е пътувал. И когато е отивал в някой град, е ходил при една и съща жена. След това тя продължи: погледнах Рон и имах един невероятен мир. Казах му: Рон, разбирам, искам да знаеш, че всичко е наред. Прощавам ти и всичко е наред. След това тя просто спря и захлипа. Каза ми: Анабел, миналата вечер всичко беше наред, но тази сутрин, когато видях Рон да заминава с колата, не беше наред. Полудявам. Можеш ли да ми помогнеш? Отговорих й: мисля, че мога. Искам да направиш нещо. Ще го направя, каза тя. Добре, искам да отделиш време днес след обед, около 45 минути, когато можеш да си сама и да вземеш един плик, лист, молив, часовник, маркер и да купиш от магазина един балон с хелий. Добре. След като вземеш всичко това, отиди на някое изолирано място, например футболно игрище, където никой няма да ти вижда. Иди в центъра на игрището, вземи камък с размера на половин тухла и когато отидеш в центъра на игрището, вземи маркера и напиши на балона всичко, което се сещаш относно твоите взаимоотношения с Рон. Напиши всичко свързано с Рон и със случилото се. След като го напишеш, хвани връвчицата на балона, ето така, и хвани камъка. Вдигни ръката си нагоре, право нагоре, Даян, и се помоли на Бога за грижата си. Кажи му всичко, извади всичко. Не оставяй в себе си нищо. И когато приключиш, когато усетиш, че не можеш да държиш ръката си изпъната нагоре нито секунда повече и плачеш поради случилото се и от болката в ръката ти, кажи: Боже, казал си да ти предам своите грижи. Аз не мога да се справя с това, Боже. Не мога да се справя с това. Предавам ти го на теб. Пусни камъка на земята и балона във въздуха. В момента, когато ги пуснеш, погледни часовника си. 11:42. Балонът излита. Напиши на листа: на 6 ноември в 11:42. Ето го. Балонът почти не се вижда. Ето го. Издига се високо в небето, почти в ръцете на Бога. Довърши си писането. На еди кой си ноември, в еди колко си часа, аз предадох брака си на Бога. Ако пишеш ръкописно Даян, спри и напиши с печатни букви отдолу на листа. И той го взе.
сгъни листа и го сложи в плика. Запечатай го и на плика напиши Бог, датата и часа. Няма нужда никой да знае какво има вътре. Просто датата и часа. След това погледни към балона. Къде е той? Къде отиде? Не е вече твой. Изчезнал е. Бог го взе. Иди си вкъщи, вземи 3 листа и на всеки от тях напиши само датата и часа. Закачи едно над мивката, над аптечката и едно на таблото на колата. Всеки път, когато виждаш листчето, затвори очи и си представи как балонът се издига в ръцете на Бога. Той отне твоята грижа. И му благодари за това. Благодари му. Получих писмо от Даян и моля да ме извините, ако се разплача, докато го чета. Получих писмо от Даян и ето какво пише тя. Скъпа Анабел, след обяд отидох на езерото с лист, молив, часовник, плик и голям сребърен балон. Направих каквото ми каза. Не можеш да си представиш какво освобождение дойде в мен. Беше толкова прекрасно, толкова чудесно. Всичко е наред, Анабел. Наистина всичко е наред. Но не това е най-вълнуващата част. Когато в четвъртък вечерта Рон се прибра вкъщи, той разбра, че аз съм свободна. Наистина свободна. Затова ме попита: Даян, кажи ми какво е станало. Седна и аз му разказах какво съм направила. Когато завърших, той помисли за малко и ме попита: Даян, ще дойдеш ли с мен да си купя балон? Накрая нека да ви го илюстрирам така. Имаме 4 сина и имам представа какво представляват количките. Поправила съм много от тях. Да кажем, че Уейд е отново малко момче. Идва при мен и ми носи една от своите малки колички. Казва ми: мамо, щупих си количката. Поглеждам я и виждам, че той е натоварил прекалено и осите са се огънали. Казва му: мисля, че мога да ти я оправя. Искаш ли? Да, мамо. Отивам в гаража и вземам необходимите инструменти. Връщам се при него и го питам: искаш ли да я оправя? Той казва: да. Сядам на пода и за да може да ме вижда, го слагам да седне на съндъка. Да кажем, че аз съм седнала на пода, а той се е наклонил напред, като все още държи количката в ръка. Питам го: искаш ли да я оправя? Да, отговаря той. Тогава, миличък, трябва да ми я дадеш, за да я оправя. Също както моето дете дава счупената си играчка, плачейки, така и за мен е необходимо да дам своите счупени мечти на Бога, защото Той е моят приятел. Но след това, вместо да го оставя на мира да работи сам, аз се въртя около него и се опитвам да помагам по своите собствени начини. Най-накрая ги захвърлям и започвам да плача. Как може да си толкова бавен? Какво можех да направя, мое дете? Ти така и не ми го остави. Бог иска нашите грижи.